богослужението за Петдесетница. Виждаме на страница 476 е в типика описано от събота вечерта на вечернята след предначинателния псалом, катеизма не се чете на Господи възвах, се пеят стихирите, както в Сава Пентикостара слава и нине. Приидите люди, има вход, по време на входа се пее свети тихи, прокиме Господ во царизия и паримии. Паримиите са на страница, в паримийника, новото издание са на страница 362. Виждаме неделя Петдесетница, първа паримия из книга Числа чтение, паримия втора, 363-та страница, това е в цветния триот, и паримия трета из пророчеството на Езекииля чтение. След паримиите имаме съгубектение на стиховните, сподоби Господи след това, просително ектение на стиховните, трите самогласни стихири, слава и нине, язици и ногда, размесиша сия, нин отпущаеш и три светоето и тропарат, благословен си Христе Боже наш три пъти, без слава и нине. Да уточним, че на Петдесетница, която се пада 8 неделя след Пасха на вечернята, в събота вечер на вечернята на Господи възвах се пеят стихирите, както са в Пентикостария. Виждаме Пентикостария, изданието триот цветен или Пентикостар. Така изглежда този триот, с който разполагаме ние. Другите издания са, може би, с друг цвят, в друг формат, малко по-големи. И виждаме, че службата за Петдесетница в този цветен триот в Пентекостане ще намерим, когато търсим горе, да е написано в неделю 5 десятници. Виждаме в неделю 5 десятници, обаче това, щом е екс-апостилария, означава, че е на другия ден на утренята. И обръщаме назад, за да намерим къде започва точно вечернята на този голям празник, който се пада рождения ден на църквата. И както всички големи празници, господски, богородични и големи светийски, виждаме неделя, светия Пентикости, събота вечер, има намалей вечерни. На малката вечерни, която се отслужва по-рано, виждаме, че на нея, в края, ни дават и тропара, че е благословен си Христе Боже наш. Ето е тази велика вечерня, където са дадени с текст всички стихири, които трябва да се изпеят на тази вечерня. Дадени са след това и паримиите на църковнославянски език. Трите паримии на църковнославянски език са дадени. След това имаме литийни стихири, ако се прави лития. Имаме след това стиховни стихири, слава и нине. И ето го и тропарът, който ще пеем три пъти без слава и нине. Тропарът е на глас 8, благословен е си Христе Боже наш. Благословен е си Христе Боже наш. Трябва да кажем, че всичките тези песнопения, които тук виждаме в цветният риот Пентикостара за Петдесетница на вечерното богослужение, ние го имаме всичкото това с ноти в изданието на Скрино Псалтикиен цветен триот, том 3. Тук са всичките текстове от богослужението на Великата вечерня на Петдесетница с ноти и виждаме къде започва. Страницата е 145 в този Псалтикиен цветен триот или Пентикостар.
Неделю, Светия Петдесетници, на Господи възвах стихири самогласни, глас първи. Павгадига пъпя десятницу празно им. И така продължаваме стихирите, виждаме славата и нине на страница 149, стихири самогласни, слава на стиховните и нине, глас 8, 153 страница. И отиваме на трупара. Спираме се вече тук по-обстойно на трупара, защото този трупар по същия начин на глас 8 три пъти без слава и нине ще го изпеем на утреното богослужение. И сега от тук започваме по детайни да разгледаме богослужението на утренята. Пише на утрени. Утренята вече имаме абсолютно пълна последователност с Царя Небесни, Три Светое. След това имаме на 33-та страница в часослова Тропарите, спаси Господи, люди Твоя. Ето както си е стандартното начало на утреният Царя Небесни, Три Светое, това, което трябва да каже певеца Три Светоето, от страница веднага 33-та, спаси Господи трупарите, слава, след това Христе Божие, който доброволно се издигнал и нине, блага всепета Богородице. Неща, които се знаят и са лесни, не им обръщаме достатъчно време, не отделяме за тях, за да можем на другите важните моменти от утренята да отделим време. Имаме помилай нас, Боже, това е кратка съгубетения, възгласа именем Господин Благослови Отче, и започват шесто псалмито, четците, певците да четат. След като са прочели шесто псалмито, има велика ектения, това всичкото го виждаме тук и в цветния сотикиният триот пентикостар с текст, където е. И виждаме, че пише трупар празника трижди. След това имаме малка ектения паки-паки, Подивися, Йосиф, по-празненствени верни. Имаме седални, които прилагаме. Пише, че спеят два пъти. След това имаме друг седален. След това идва времето за идва реда за пеене на полиле влечание. Но да видим как е подредено и как е дадено в самия типик, тъй като типика на по-големите господски богородични светийски празници ни указва точно какво трябва да правим, за да спазим устава на Българската православна църква за богослужебния ред, за да може всички храмове по един и същи начин да бъде отслужено утреното богослужение на Петдесетница. Имаме трупара, даден 4 пъти като на вечернята. Седалните са от пентикостара, които видяхме, ние сме ги спяли, и започваме с полилия величание. Полилия величание ние го взимаме от утренята псалтикия и ще я намерим сега. Ще я отворим, за да видим как пеем полилия величание. И на страница 98 в утренята псалтикия тя изглежда последния начин, старото издание, което е в по-малък формат, Псалтикийна утреня. Синодално издателство, 1939 година, страницата е 98 и там започваме с обяснителните бележки полиле и полиле за всички господски празници, глас първи, па, в по-бързичко темпо, в време за по-бързо. Раби Господа, алилуйя, хвалите. Всичките стихове виждаме и след като изпеем всичките стихове, пеем изповедайте се Господе ви, него го взимаме от в клира трябва навсякъде да има и така нареченият катавасийник, който е
издание на Свети Синод. Това е старото издание, има и по-ново издание, но ние тук в него намираме. Изповедайте се, Господи ми. Така в практиката се е наложило като добре съчетано след ето ги същите полелеи, които Раби Господа, алилуя, хвалите имя Господне. Това, което видяхме в утрените с Невми, тук е Псалом 134, веднага след това има Псалом 135, за да спазим и така да го кажем, както в светската музика има тонален план, ще използваме същият тон, по същия начин на първи глас, с подобна мелодическа фраза, която се е установила година наред в църквата и много певци по същия начин ги пеят. Тези псалми, 135 е «Изповедайте се, Господе, ви, ако благ, вмъкваме алилуя, и ако век милост его, алилуя». Изповедайте се Богу, Богов, алилуя, яко век милост его, алилуя. Дълги години в семинарите господин Любомир Игнатов и господин Андрей Касавов са спазвали този мелодически ред, по този начин да се учат семинаристите. След това ние отиваме на величанието. Ако, разбира се, трябва малко да побързаме, да не става много дълга утренята. Имаме и седален след полелея. Но величанието първо пишеме величание. То е дадено в катавасийника на страница 81, да го намерим, да видим какво представлява и как ще трябва за нас да бъде като глас и тон изпято. Използваме ми тук една мелодия, която години наред се установила в устната практика, в устното предание при пеенето. Величаем Тя, Живодавче Христе, и чтим се Святаго Духа Твоего. Его же от Отца послал ли си божественим учеником Твоим. Два пъти пеем това величание и разпяваме мелодията след това и на другите стихове. Небеса, поведай от слава Божию, творение же руку Его возвещает тверд. Аллилуйя. Накрая слава Отцу и Сину и Святому Духу. Аллилуйя. Много певци вече са изпяли, много групи хорови са изпяли тези мелодии, има ги в интернет. Ние да спрем вниманието на самия ред, не на песнопенията като мелодия. Нямаме време всичките да ги проследим. Виждаме, че има седален след полелея. Намираме седалният само с текст, който текст ще бъде, разбира се, в триод цветния. В псалтикийният триод или в книжката с Невми виждаме, че има чак зачеснейшою на деветата песен, когато къди свещеника на Богородичната песен, там вече имаме нотирани текстове. Значи до тогава, каквото имаме, ние трябва да го приложим и виждаме, че има по-полелее седален глас 8. Повелено е тайно, това е подобния. Повостани Христе же от гроба. Така, изпяли сме този седален след полелея и започваме веднага да пеем от юности моя тези степени антифони от юности моя са и в утренята псалтикия, която видяхме. Те се намират след полелея.
олиелеите и величанията, преди катавасиите, на страница 155 антифони. От юности моя, глас четвърти, дига бо, от юности моя, мнози борят мя страсти, но сам я заступи и спаси, спасе мой. Да уточня, че всичките подробности по службите ги има в няколко типикончета, които Свети Синод е одобрил, издадени са, има ги, така че който иска в подробности всичко да проследи като последователност, като структура на това богослужение, може да попрочете. А тук спираме вниманието на текстовете, които виждаме, в какъв ред и кога трябва да се изпеят, песнопенията откъде да си ги вземем, от коя книга с ноти да си ги вземем. Накрая, когато изпеем и Инине и Присно, наложило се първото от юности моя, не това дългото, пространното, второто, което е на 156-та, а първото на 155-та. И когато изпеем Инине и Присно, и вовеки веков на ми святим духом точат ся благодат. След това изпяваме в самият триот импетикостар, това е цветният само книгата, на следващата точка е прокимен глас четвърти. Прокимен глас четвърти, казваме го речитативно, дух твой благи наставит мя на землю право. Господи, услиши молитву мою, внуши моление мое, дух твой благи наставит мя на землю право. Дух твой благи наставит мя на землю право. Идва мястото на евангелски чин, който започва всякое дихание да хвалит Господа. Певецът трябва да изпее всякое дихание да хвалит Господа. Дихание всякое Господа да хвалит. Виждаме, че дадено Христовото възкресение не се казва. Виждаме в типика какво ни оказва. От юности моя имаме прокимен дух твой благи, който вече видяхме в самият цветен триод в пентикостара. Утреното евангелие е дадено като последование. Не се чете Воскресение Христово, а направо се чете 50-ти псалом. Слава молитва ми апостол, което слава молитва ми апостол, вече става по-лесна, по-позната, по-стандартна службата. Службата на там вече става по-лесна. До тук бяха по-трудните неща. Имаме на 242 страница да изпеем слава Отцу и Сино. Виждаме, това е утрената псалтикия, 242. Слава, това се е наложило. Има и друго по-кратко преди него, но това е по-приятно като мелодия. И така, пеем молитва ми апостол, Инине, молитва ми Богородице. Стих, помилуй ме Боже, и самогласната стихира, за която в псалтикийният цветният триод не видяхме да е дадена с ноти, но ще проверим нещо друго. Ще видим какъв е текста като съдържание на тази стихира. Ето виждаме молитва ми Богородице, които сме спяли от утрената псалтикия. Стих помилуй ме Боже, виждам стихира глас 6 Царю Небесни. Нека да проверим дали тази стихира вече не е била изпята от вечернята и я намираме, че стихирата я има в цветният триод с нотичките на скринотон трети, на страницата е 152 и виждаме тук е стихирата на глас 6.
Та Богодихе Царю Небесни, Отешителю душе истинни. И така с окончание на края, след това имаме в типика указания за каноните, двата се четат. Имаме кондак и икус, това разбира се ще е от цветния триод, пентекостара. Егда снишет езики слия е кондака, след шестата песен в цветният триод, защото ние от него пеем на утрената, имаме след това икус, прочитаме и него, имаме синаксар. За синаксар имаме текст специален, даден в типика. В сий ден, в неделю 8 по пасце, казваме синаксара и след това понтом покри фараона и божествени покровен двойните катаваси. Страница 58. Те са дадени като текст и в катавасийника с текст само. Да проверим, да ги намерим тези катаваси. На Успение Богородично виждаме тук, значи по-напред трябва да е на Успение Преста Богородица. На Преображение намерихме, на Благовещение намерихме, в катавасийника търсим да пише за